Село Дунево се намира само на километър от областния град Смолян. Въпреки това проблемите стоят нерешени от години, оплакват се жителите му. Проблемите напред няма канализация, което е много лошо нещо. Ще фане епидемия. С години това нещо се повтаря, резултат няма никакъв. Детска площадка нямаше, намери се инициативни хора да направя сега наскоро детска площадка. Пътя ще вижте, аз 80 години тук не е да стъпала лопата, там махала специално. И виждате какво е нещо. До горната част на селото не може да се качи линейка и се налага болни да се носят на ръце. В улицата пък се е отворила дупка, в която пропадат коли. Затова най-важно е да се направи пътя, настояват хората. Те искат още автобус, за да не ходят децата пеш на училище в града, както и улично осветление след 23 часа. Да изслуша проблемите им, лично в Дунево дойде и кмета на община Смолян. За мен няма маловажни улици, маловажни квартали и маловажни села. Тук върви кърпенето на дупки Смолян, така че до 10 дена ще ги помоля фирмата да акцентират тук, защото наистина положението е тежко. Единствената причина е, че пестиме средства да ни работи цяла нощ уличното. Затова беше до 11:30, сега ще го удължим. Проблема с гробищния парк ще намери решение с приемането на устройствен план на Дунево. А за да се пусне автобус, трябва да се утвърди новата транспортна схема на Смолян, обясни още Мелемов. А сега, след като и кмета дойде, ще отидете ли да гласувате? Зависи от него. Какво ще направи? Ако направи нещо от това, което обеща, ще отидеме. А ако не направи, няма да идеме. Това е далечна история и Дунев се трябва рано или късно да го сториме, за да ни обърнат внимание. Секция да сди от рано как отворя да вечерам празна, за да има внимание тук. Кметът на Смолян беше категоричен, че е в Дунево не заради писмото, а да се набележат проблемите, които могат да се решат приоритетно. И това, по думите му, не са предизборни обещания. Имаме 85 населени места в община Смолян. В съответствие с средствата, които имаме, навсякъде сме свършили по нещо, което е приоритет. До местните избори има още време и жителите на село Дунево може и да преодолеят скептицизма си и все пак да гласуват.